Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидори и това е шести епизод на Арка Мамута. Боровинките, събираме хора, наркотици ще правим, защото съм почти 50 левел. Теле, стават ми много малко до 49 и още на левел до 50. И реших днеска да правя голямото местене. Главно ще си местим птичката и може би Чочо до базата ни, която се намира... не знам, мога ли да покажа, някъде в центъра на този мап 50-50 и ще долетим там, ще си направим компас, ще се пробваме да стигнем. Научих и също така GPS, но за GPS ми трябва фабрикатор, аз не съм си направил още. И в този епизод ще ходим в планините да събираме метал, както казах, да си крафтнем новите оръжия и новите други интересни неща, които забравих, но са метални. И хора, после ще ставаме фермери и ще засадим нови цитрони, нови неща, защото ще ми трябва, за да се направя. О, моят човек дигна лео. И мамута дигна лео. Мамута няма да го дигам, понеже не е мой и временно съм го взел назаем да събера наркотици, понеже така е главният начин, по който аз дигам левели в момента. Освен трепането на динозаври. Но, да, искам да ви покажа какво се направих в къщата и затова и сега ще се върнем наобратно, само да добера тези храсти тук. Да, мисля, че е достатъчно. Да, ще изфъля дървото от мене, да мога да вървя по-бързо. Понеже няма как да го занеса това дърво в следващата база, където ще почна да строя нашият гигантски замък. Нямам търпение да видя как изглежда всичкото отгоре. Но да, този епизод ще е много интересен. Ще правим система за поене и за съсаждане и такива неща на... Добре, защо не станах много по-бърз? Скоро съм пълен. Хем изфърля колко много дърво. Още ли дърво да изфърля? Направо ще го разкарам всичкото. Мен ми трябват и тези черни наркоберета и ще ви покажа как, ако сте по-малък левел, най-лесно да качите нива в началото, но също така не е толкова лесно, защото ви трябва хубаво животно, за да се берете. Аз лично не искам да ползвам много чужите животни, затова само тук, пред базата, да не взема да го загубя, защото хора стана нещо много жалко. И знаете, предния епизод аз си опитомих нашата птица Fire. И на един стрим с пресито и борката, малко борката ми обе птицата. И вече Fire не съществува, но за сметка на това, той след това, след стрима, отиде и приятелят ми намери нова птица, за да ми се реваншира. Беше я кръстил по друг начин, но аз се преминувах на летялка, понеже не мога да я кръстя Fire, защото не е такава червена и огнена като предната ни. Но тази летялка е супер. Така че това е едно от нещата. Така хора, виждате, малко стаята ми се е променила. Имам два preserving бина, в които аз от вчера правя джърки, а този джърки се ползва за храна, нали, да ям, или за да се правя кибъл от яйца, с който този кибъл се опитомява супер, супер бързо и ефикасно. Динотата и следователно никой не го ползва още на сървъра. Искам да съм първия, който ще има кибъли да опитомява. Понеже ако намеря динозавър 120-то ниво и го опитаме с кибали, ще стане 170-то, 50 левела плюс и максимума после още колкото левела може да му дигнете след като го опитаме още 50 левела. Затова следователно 230 левела, не, да, 220 левела е максимум левела, който може да имате динозавър. И искам да си направя динозавър в тази игра 220 левела от всеки един вид. За да направите едно кук джърки отнема около 1 час и иска ойл, cooked meat и spark powder в preserving bin, но в новото място, къде ще ходим, ще взема само готово кукнатото джърки и най-важните неща. Също така ето тези семена, които събирам от доста време, ще са ми нужни, за да почнем нашата реколта. Те спойват ли са тези семена? Не, защо имам само един цитронел сид? Мисля, че ще имам повечко. А, тук имам още добре. Така, ще ви показвам как да дигате най-лесно левели. По ето този начин. Предните епизоди казах са шапките, но има и по-лесен начин. Слагате спой... Ух, забравих това е. Забравих да взема наркотиците от боровинката. От Прасков, къде аз пък боровинка. Така, ела, Прасковке, моя хубава, умна и красива. Ще ми липсва тази база, но няма да я оставяме напълно на произвола на съдбата. Ще се връщаме от време на време тук. Искаме всичките тези семена, които... Ух, много наркобере с този път. Семена, които има тук, понеже ще ми трябват за днескашния епизод. Главно, ве, супер много просто наркотици. Доволен съм.
И да, общо взето това правиш, чакам ги да се респауна, докато се респаунват крафтвам, а сега ще почна да събирам багажа и да качвам каквото мога в летялката и с нея заедно да намерим новата ми база, а после да намеря начин, не знам дали... Израли се е, брат! Браво, брат! Не знам дали има начин да закарам по лесен начин Чочо, но може би ще направим адвенчър и по суша ще отидем. А за да дигате левели ви трябва да спойлят мид и слагате наркоберетата в ето този мортарен пестайл. Научавате рецептата за наркотикс и правите 94 наркотика. Всеки един крат ви дава по 6 експириенс. Сега ще погледнете, че от 2 наркотика ще дигнем ниво. 1, 7, 5, 6. Левел ап. И какво да кача? Мисля, че ще продължа да качвам живот. Имаме 222 енаграм точки, но ще ги качваме когато станем 50-то ниво. Аз научих малко стоун неща, понеже базата ми, която ще правя, искам да е от стоун. И да, много интересни неща. Електроники. Вече мога да правя тези читен легинс. Това са от армор, от метал, но ми трябва фабрикатор, за да ги направя. А аз фабрикатор научих ли да правя метал трапдорф? Фабрикатор със сигурност ще научим. И фертилайзера ще ми трябват и смол, но това ще го научим когато се понесе в новата база. Като заседнем на едно място и почнем да си правим нашата базичка. Много ще е готин този епизод. Много се радвам, хора, че ви хареса толкова поредицата, понеже на мен е страшно много ми хареса и ми е приятно да играя. И ми е интересно за сега и просто ми с удоволствие правя всеки един епизод, както забелязвате през ден пуска Марк. Така че мисля, че достатъчно бързо и достатъчно много ви пускам. Редувам ги. Рарк нещо друго, арк нещо друго. И да, до след малко, когато ние почнем да летим към базата с GPS, но ще крафнем GPS преди това. Или може би още сега ще крафна GPS. Как се крафта GPS? Трябва ми Fiber, Flint и Metal. Моля! 5 метал. А Metal или Metal ингати? Трябва. Видим, че е само Metal. Само Metal е добре, не е Metal ингати. Аз колко имам тук? Тук имам 3. И ми ще изкопам още 2, докато се крафне това нещо. И хорица добри, време сме. Време е да потегляме, но преди това... Да се качим левелите, понеже станах 50 левел и съм... искам да кача и 300 weight да имам, 49-то... Чайте сега, с 49-то ли съм или 50-то? 50-то съм, бе, какво мога да таковам? One post... Някакви много яки неща, пистолети... Карно... Карно! Задължително карно садъл, искам да се опитам я карно. Electrical генератор... Това са сетовете. Industrial Grill. Оле-ле. Cyber Tooth. Оле, ще се опитаме ми котка. Да, за сега тези. А за после ще ми... Ако ми трябват още неща. Кантин. Това е да пием вода, хубави неща. Но да, останалите вече като се направя фабрикатор и таки... Фабрикатора го научих. Да, трябва как се... Какво иска. Смити ми иска да фабрикатор. Ще погледна само. Останалите неща ще ги науча, когато ми трябват фертилайзери и подобни. И тук още си крафтвам, даже те ще ги оставя тук да се стоят. И сега ще си крафтнем заедно компаса. Аз събрах метала, но сега не съм ползвал компас. Искам да видя това какво използва. Ето го компаса на 7 да речем. Компас като компас. Ще мога да се ориентирам горе-долу. Saddles. Съцелото са прави. Те са правят с такова. Искам метал. Си направим weapon, искам weapon, искам structures, crafting. Значи oil, crystal, spell parker, cement paste, странно, че metal ingot 35. Да, в този епизод ще ходим за метал за сигурност. И като цяло. Загасих без да искам това, но ще го включим пак. Като за цяло тук се. Се бъркам бутоните. Малко си палим. Правим си манджа за изпът. Готови сме, хора, потегляме. Само събирам се тук всичките яйца, за тях ще се върна втори път да си ги обера. И виждам, тук може би малко cooked meat ще оставя. Ето е така, ще оставим тук 6, да може да ми се прави още джърки, макар че ние там веднага ще се почнем да се правим. Но нека стоят и тези тук за бонуси. И да, останалите вземаме. Хоп.
Потегляме, потегляме вече. Тундърдон, дон, тундърдон, дон. Половината епизод мина в приготовления. Но потегляме. Мисля, че знам горе-долу на къде трябва да караме колата. Мисля, че всичко е точно. Уейтаме. Добре, виждате, горе, горните индикатори са уейта на моят динозавър. Надолу са моите индикатори. Като моята тежа се добавя върху неговата, така че... Добре, сега ще видим горе-долу дали ще мога да се оправя. Жалко, че няма някакъв външен такова, който може да ми покаже горе-долу къде се намирам. За първи път се махам от тази зона и ме е страшно интересно къде ще отидем. Спечи ми. Оправи се. Там в централната зона ще е доста добре, защото ще мога да наблюдавам за пратки. Искам да намеря яки пратки, например. Ме дадаха този Medium Small Crop плод. Може би да не се налага да правя такива нещица. Чакайте, видим сега къде сме. Да, на добър път сме. Право напред сме. Право напред. Така като гледаме, доста красиво тук. Виждаме други пилари, виждаме други пратки. Ако видим зелена или лилава или червената, мисля, че ми трябва 70-то ниво. Но лилавите мисля, че мога да ги обирам вече, щом станах 50-ти. Ще разберем заедно. Мисля, че с... една почивка ще мога да стигна до даденото място. Виждате колко е красива тази игра. Само да внимавам, че ми свършва това. Трябва да починем. Ще почина на това островче тук. Има много красива летялка тук, черна, но... за сега не мога да опитомявам. Виждаме, има тук някакви други динозаври. Бронтозаври. You're hot. Merci, merci. I know I'm hot, dudes. Така, надявам се нещо да не ме погне, но във въздуха трудно може да ме погне, каквото и да е било, освен ако не са някакви орли. Мисля, че някъде там в тези планини е базата ни. Надявам се поне, да видя докъде горе достигнах. От тук трябва само на Норд. Добре, що не съм мърда сега като... аха, защото то са с птицата. Аха, само на Норд тук, добре. Така е добре. Помага, помага, честно да се кажа, компаса. Интересно ми е какво са почнали да строят. Remove 6 raw meat. Колко е дето с нашия? Чуват са штурци, най-различни джунгли, мунгли. Малко страшно е това летене. С малко ще трябва да починем пак. Или ти ба... е, за да ми изпича малко. Уу, там има май лилаво горе на планината. Маме кефта игра. По-бързо не моля отида ли тя? Може ми някъде... ау, е тама лилава пратка. Мамо, искам да я обера. Но ме е страх, че ако ме убият, няма как да се върна тук. Ще трябва да почина там до водата. И да видя докъде сме стигнали. Музиката нещо се смени. Което не ми хареса. О, лилавата пратка на една крачка. Тяме да вземе лилавата пратка. Момент да починим първо. Почини, брат, почини. Само да видим докъде съм горе-долу. Уп, ще сме стигнали. Малко на изток трябва да, значи на изток, на така трябва да сме. Но искам да взема лилавата пратка първо. Лилавата... или това червена пратка ли е? Да внимавам само да няма тук няма... уу, виждате раптора долу. Да внимавам, защото не ми се умре. Тя тази пратка не е слязла. Аз ще я почакам, хора. Ще я почакам. Лилава е. И тя почти идва. Моята летялка се заби в дървото нещо. Пратката почти идва. Това е най-лесната пратка, която съм вземал някога. Supply crate. Айде отвори де. Айде де. Може би трябва да седа долу. Защо не мога да я взема? Къде отиде птичката ми? Ааа! Много ме е страх тук в тази зона. Ари бе, човек! Ари бе, човек! Ари бе, човек! Ари бе, човек! Ти! Ева, тук ще се качим. А! Добре, защо не мога да я взема? А, мога! Какво има? Скоуп? И Blueprint Metal Pillar. Мен не се струваш толкова, честно ви кажа, чакането. Птицата ми къде е? Апа, ето я. Потегляме на изток. Момент да видя къде е изтока.
Все пак може да ми даде мега яки работи, така че струваше да проверим. И аз сега като наближа базата ще се включа. Хора, тук съм на планината на върха, има орли, много ме е страх. Надявам се да няма орли тук, някакви агресивни. Не знам къде е базата ни, но това прилича на метал база, така че 100% ще ги събера тези. Момент. О, браво е! Тъмън стигнах и изчезна. Е, това е просто уникално, уникално е просто. Нямам думи. Нямам думи за фейла, който току-що се получи. Къде е сега базата на тези хора? Не мога да я намеря. Ще питам в скайпа, защото съм загубен в момента. Трябваше да е тук. Ей, как ма яд пратката, не успях да взема. Спри! Спри, казах! Мен, че ако падна от тук е просто съм чал. А, така. А, намерих базата. То е просто като тук за такова дебелото пиле. То е някакъв просто като гараж за сега, но това ще е новото място. Изглежда доста красиво. И там има лилава пратка, ще ходя да я вземам. А от насиня пратка ми падна мега яко нещо. Падна ми апгрейда на кирка, която Max Durability Weapon Damage повече дава. Weight 2. А това е 40-100, а това е 66-130, което е доста по-добре, ще копаме по-бързо, така че ще си направим и нея. Виждате сините неща. А, то лилаво е било. Синя пратка беше, пък лилави неща ми се паднаха вътре. Обаче нещо пак ми спича играта и поудявам. Събрах за един кашон, да мога да се оставя нещата в кашона и да отида спокойно за пратката, да не вземе да ме убият случайно. Ето го бокса. Много ма дразни как спичата си играе. Единственото негативно нещо е това, ма това мисля, че не е само от играта, ами нещо има проблем. А само пред тази игра ми се случва. Добре, този компас вече няма да ме е нужен за момента. Ще оставим кутията ето тук, колкото да се оставим всички бокуци вътре. Летим към още една лилава пратка. Просто много добре. Да се надяваме, че има нещо яко в нея. Защо ми спичаш такава игра? Кацай, брат. Кацай бързо, преди да изчезна пратка. Упс! Не! Къде ме е пилето? Не! Не! Къде ме е пилето? Умирам! Какво ме погна, бе? Съблеза, бе, бе! Не, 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 не! Бързо! Аре стига! Защо умрях, кое ще стане ти левел съм леза? Трябва да се намеря винищата. Ще поудея, хора, край, това беше. Хора, писах в общия чат, някой да ми помогне нещо, обаче нямаше никой и взех на някой птицата и в момента ляга към мястото си. И се надявам поне нещата ми, ако не са тук, поне птицата ми да е жива и той съм леза, пока го видя сега. Просто ще го размажа за едни тъпи бутуши. И легони си направих и летя от мега далеч просто. Като цяло беше голям фейл това умиране. Но какво да направим, да ме за урок, вечер да не излизам. Виждам ли някъде птичка? Тук някъде умрях, помня. Рип летялка. Номор летялка. Убиха я. Ще се опитомя друга летялка. Стига да се намеря поне нещата. Той е съблезъб, мамка му мръсна. Ами аз ще полетя малко, ако ги намеря ще е такова. Ако не, кофти. Много кофти даже. Мисля, че това е съблезъба, дето ме уби. Сега ще го разцепим. Ако е той, 16-то ниво беше. Умрях. Да, му, yes! Всичко си взех! Той е! Само че птицата ми умря, което е кофти. И всичко е в корема на това животно. А, не. Взех някакви работи. Не знам дали беше това. Сега много ме е страх да сляза тук. Да не се случи същото. Още един съблезъп. Ела, бе, бро. Ела, бе. Ела, бе. Ела, бе. Ела, бе, човек. Ще размажа, а умре.
Много ме е страх да сляза тук. Продължавам да се търся нещата. Нещата ми, хора, нещата ми, ето ги, ето ги, ето ги, ето ги. Обаче има други птици. Да се надяваме, че тази птица няма да ме закачи. Виждаме я там. Само да си взема нещата и се махам от тука. Ако умра сега, просто... Аре... А, това е от летялката нещата. Само ни... Не, бе, къде е моята такова, е... И хора, тук съм вече в базата, както казах. И малко сега се развивам. Даже си бях направил фундейшън и горе там на... Малко нататък, обаче беше доста неприятно място. Понеже минах точно покрай стената и сега... Ще се преместя базата и ще направя ето тук. И ще почна да строя фундейшъните. И после ще ходя да се опитомя един нов птеродактил, но няма да ви показвам как го опитомявам, понеже вече видяхме. Някъде тук ще ми е базата, но мисля да намеря къде е най-топло на самото място тук. Не знам как ще го разбера точно, но ще е добре. Тук може да си направим фишинг сак и ще направим тераса, която излиза. О, ще стане мега яко. Е, тук почвам да се строя. А, някой строи тук. Някой строи тук. Еми, някакче... Може би ето тук ще строя. Но това тук където така не ми харесва. Предния път имах проблеми. Къде да таковам? Хора, 80 лео птеродактил. Спри са. Къц не, не го убива, е. Леле. Защо така направи, човек? Защо е? Защо го уби, бе? Това не е моята птица, бай давай. Айде, бе, успокой се. Левел ап, савелебъл. Ей, хора, исках да опитомя сега такос. Чай да дигнем мое да стане на 300. 55-то ниво! Какво можем да опитомяем на 55-то ниво? Имаме седло, което е вече за... Бронтозавър и... Аргентавис. Това мисля, че са... Орлите, може би орел да се опитаме. Ма аз тези ги харесвам повече, защото летят много бързо. Ме харесва. Ей, как ще го убил толкова време, го чакам този птеродактил. Да, в този епизод, въй, доста не ми върви. Но това направим, може винаги да е на нашата тук. И да, тук е много студено, хора, много е кофти тук. Просто постоянно огладнявам от студа. И то са успокоили вече. Успокои се, е. Много маят. Той е направен да атакува моят таргет, което не е никак приятно. И този птеродактил беше толкова готин. 80-то ниво, хора. 80-то и не успях да го опитомя. И хора, в момента сме с... А, тук има нещо 120 лева, но не знам кое е. С Heaven. Как го разбра, че 120 лева? Е, с това го видях, спай гласа. Ага. Има Дедикурус 72. А, това има Скорпион. 120 лева. Е, това е много яко да имаш такъв скорпион, много лесно може да преспиваш с него. 96 лева Saber Tooth. Ууу. А този скорпион е басингандия. Хора, търсим, ще опитомявам такава птица, която в момента летя, да се опитомявам моя, направих си седлото. Защото ще ми е много полезна, като събирам материал, като добичи. Птеродактил също ще си опитмя, защото няма кефет повече като цяло, защото са бързички и мога да ходя за пратките с тях, но сега търсим такова, някой орел. Колко е красиво това небе. Ще да пада. И хора, не намерихме орел, но пък намерихме пратка, в който има Blueprint Silencer. Еми, добре. Доста тъпичко, един Blueprint Silencer само, брат. Нищо друго. Да, много тъп. Хора, може да не остане време да намеря птица в този епизод, но продължаваме да търсим, ако случайно намерим. Ако не, това ще е сигурно край, не знам, ще видим. Няма да е край, ще има още едно включване. Драги дами и господа, наблюдаваме епична битка. Опа. Двама мамута, три мамута срещу един тиранозавър Рекс, кой ще победи, драги дами и господа. Надяваме се Терекс да умре, за да му открадна Prime Meat-а. Той Тирекс е лесен. Ей, умри! Да, ама аз никога не съм убил Тирекс. О, динахме левеля, човек!
Е, ти дигна, аз не дигнах. О, Рао мид. Прайм. Хо-хо-хо. Четири прайм мид. То се разваля много бързо, хора. Хора, стой... Да кацнем някъде. 120 левел, хора. Птица. Тя сигурно супер много стрели, ще вземе докато мре. Да кацам ли? Давай да каце. Служи му птиците на нутрал. Давай, бой. Чакай, бягам, чакай малко да не умреш. Чакай, бягай, че те ще убият. Не мога да се взема да се кача, не мога. Ааа, ще убият. Рип, 120 лео. Жалко. Убиха я 120 лева, братле. Трябваше да... Много жалко. Тъжно ме е, хора, тъжно ме е. Ей, какво да правим? Следващия епизод, хора, ще има... Опитомяване, най-вероятно, понеже няма на кога. Трябва да сложим на пасив, защото те и другата, ако я намерим, още не те и не ще убият. Те, че я служи на пасив, тази в какъв чил. Я. На пасив е вече. А колко ли стрели трябваше да поеме? То стой няма ли да науби докато го стреляме? Не, те падат бързо. Те са като птеродактирите, само че малко по-силно. Аха. Хора, бим са с птица. Ще я преспим 50-то ниво. А. Ари бе. Присписа бе, птицо. Проклета. Присписа бързо казах. Леко, да не убием, леко. Не стреляй. Бягай. Добре. По една по една стрела. Окей. Стрелнах. Опа, приспах мя. Йей, хора. Следващия епизод. Ще видите опитомената птица, понеже за този няма повече време. Ха-ха! Благодаря, много ти помогна. Ти си малко гол, ама. Чупих ли са? Ааа, Рамбо. Трета кръв, това е. Къде е на този... А, тук е добре. Що лежиш, бе? И сега какво правим? Стоим 3 часа тук и опитомяваме този тигър. Летящ. Ами, горе-долу, да. Фър. Ще кажеш ли чао на моите хора, дето ма гледат или няма да им кажеш чао? Чао твоите хора, дето гледат ди до ди. Да, и дети вижте, гледайте малко Heaven Bull. Сега сте ма гледали мене. Чао! I'm gonna go get some more.